Днес е четвъртък и е ден за степ аеробика. Преди да отида на аеробика, изпивам около 50 мл Aloe Vera Freedom. Ето това е около 50 мл. Плюс една капсула Active Freedom. Това е хранителна добавка, която има в себе си хондроитин и глюкозамин, които са важни за опорно-двигателната система и по-конкретно за ставите. Една капсулка само изпивам и така е готова опорно-двигателната ми система, ставите ще се подготвят, т.е. и по време на тренировка ще отидат точно там, където им е мястото на всички тези хранителни вещества за ставите и сухожилия. Готова съм да тръгвам за степ аеробика. Прибирам се от степ аеробика. Приготвила съм си бадемово мляко. Сипвам, след което сипвам по 2 дози от нашия протеина на Health and Beauty, тъй като той е само за поддържане на мускулатура, за да има по-добра работа при спортуване. Слагам 2 дози. Ето така. Т.е. 2 мерителни лъжички. След което добавям и една доза шейк. Една доза шейк са пък 2 мерителни лъжички. И така, това е моята сутрешна грижа, след като се и закуска, фактически това ми е паралелно и закуска, и протеините, които са необходими за след спорт, след което ще приема и от минералите, които са важни за запазване отново на мускулатурата: калий, калций, магнезий, натрий, хром и молибден. 4. Ето така. И 4 минерала. Хубав ден желая! И тъй като след тренировка кожата ми е много добре загряла, е готова за много добре ще поеме след това продуктите за грижа Anti-Age, но преди това ще си направя кавитационен пилинг, защото сега кожата ще бъде идеално почистена. И с следващата процедура. Следваща стъпка за грижа. Озаряващо масло.
уредих с ултразвук, помага бързо навлизане на крема до клетката, а също така самите кремове съдържат в себе си система за транспорт на активните съставки, или това са едни пептиди, които ще помогнат клетката да отидат полезните вещества до клетката и да помогнат на клетката да приеме веществата и да подсигуриме анти-ейдж за клетките. Това е грижа. Особено важна и след като съм спортувала, кожата е загряла, отворили са се порите, благодарение на ултразвука също можем да нанесеме полезните вещества в кожата. Така, анти-ейдж грижа. Това беше хубав ден. Още маничко. Пожелах ви хубав ден. Искам да ви предложа да се свържете с мен и да направим тази консултация, тази цялостна грижа. Да ви бъда полезна. Как да се грижим за себе си и за здравето, защото здравето е наша основна грижа. Няма кой друг да се погрижи за нашето здраве, освен ние. Чрез спортуване, приемане на хранителни добавки и за красота, продукти за красота анти-ейдж.